да. Това дете е абсолютно зависимо от майката. А какво да кажем за децата инвалидите? От там пък проблема там е през тях. Е страшно. Подкрепям протеста на хората с увреждания. Аз не съм с ТЕЛК, но съм съпричастна с тях. Едно от основните искания в точност е увеличение на инвалидните пенсии. Как ще стане това? Първият краткосрочен начин е с актуализация на бюджета. И искам да се обърна към всички депутати с молба да и искане да гласуват, защото това е изключително важно за всички, не само за тази една от най-слабите социални групи. Втория начин, по който ще стане, е да се преразгледа приложение 2 на член 63 алинея 3 от наредбата за медицинските експертизи, където се определя процента на увреждане. Оттам проистича и пенсията на ТЕЛК. От 2018 година това е променено и се взима предвид само едно заболяване, така наречената отправна точка, плюс още едно, от което може да се вземат от 5 до 20%. Но кой как го решава? Първо, това не е ясно, и второ, ощетява много хората, защото им сваля процента на ТЕЛК и оттам пенсиите. Това може да се промени с едно писмо на Министерския съвет. Само с това. Отиваме, взимаме си документа ТЕЛК и взимаме една смешна сума, която не стига за нищо. И фактически всичко е една гавра. Всякъде е гавра. Отиваш на работа с този документ и ти казват: а не може. Ти примерно много бавно работиш, ти не ставаш до тук, отиваш някъде другаде, не, ти не може така. Стой си вкъщи на пенсия. Хора да не бъдат разкарвани на ТЕЛК всяка година или през няколко години, при положение, че е ясно, че при тях подобрение няма да настъпи, че при част от тях е дори е ясно, че ще има само влошаване. Това може да бъде основание да се явяват допълнително на ТЕЛК, но не и през това време да не получават средства, защото не са си подновили ТЕЛК-а. То е ясно, че при следващо явяване процента или ще е същия, или ще е по-висок на инвалидност. Министър Сърбезова, чакаме ви долу. Бъдете добро и слезте при хората. Вие сте наш министър, наш слуга. Моля да слезте заместник на министъра. Не сте да се доби готово. Що ме знаете сега? Хората да беше казали. Това си трети са. Моята количка е стандартна рингова, в асансьора не се забира ни на първи, ни на трети, ни на четвърти етаж. Аз мога да реализирам разговор с здравния министър. Ако някой от екипа, с който работим толкова време по тия неща, реши да влезе, нека влезе. Аз оставам долу, както казах първоначално. Тук няма адаптирана среда. 21 век, европейска държава, драма му. Това. Тоест, приличката ли се са брата са? Предстоят нови срещи. Ще продължат да работят по медицинската експертиза. Ще има някакво компенсиране на всички, които останахме без пенсии за дълъг период. Надявам се това, което са решили да направят, да го направят. Москва не вярва на сълзи, павлина на лъжи. Надявам се наистина да работят. Това е. Това, което обсъждахме, са различни проблеми, най-общо свързани с две групи теми. Едната е с експертизата, медицинската експертиза на работоспособността, и другата е с лекарствени продукти, медицински изделия и достъп до изследвания, които се заплащат от Националната здравноосигурителна каса. Това, което се уточни, е, че
първо, ние в момента променяме, имаме работна група, която променя наредбата за медицинската експертиза. И някои от въпросите, които бяха поставени на експертно ниво току-що с нашите представители, се уточни, че така или иначе има визия за тяхната промяна. Включително има представители на други организации на хора с увреждания, които участват в тази работна група. На следващо място уточнихме се да има среща след две седмици с професор Сърбезова, която днес не е тук, но ще приеме представителите, които днес бяха тук. Но другата седмица да получим по-структуриран вид, съответни заболявания, лекарствени продукти, които липсват в страната, за да може да разгледаме конкретно това, което се иска. Трябва да посоча, че наистина ние установихме много дефицити в тази система. Спомена се, че и с предишни ръководства имало значително напрежение. Ще дам един пример. Преди две седмици установихме, че имаме ред, по който редки болести се включат в списъка на заболяванията, които могат да се признаят вече официално за редки болести и да бъдат финансирани. Оказва се, че от 2017 година не са включвани. Имаме 106 предложения от наша комисия експертна. И това, което решихме е да ги включим следващите месеци всичките тези заболявания, вероятно, в списъка. Нещо, което не е правено 5 години. Обсъждаме всякакви други промени. Това, което се обединихме също и все пак се спомена е, че тази система има и доста корупция в системата на експертизата на работоспособността, което естествено ощетява тези, които имат нужда, спрямо някой, който няма нужда. И тук, знаете, първо процеса на дигитализация, което среща и в момента съпротива от някои комисии да използват вече всичко да се въвежда изцяло електронно. И на следващо място тук е и темата за организацията, да се подобри организацията. Обсъждахме за сроковете, които да се разглеждат. В момента има едно натрупване, тъй като с края на извънредната епидемична обстановка те бяха удължавани автоматично, но от 1 април много от лицата трябва да преминат отново експертиза. И тук имаме конкретни предложения как да се удължат тези срокове, тъй като явно комисиите не се справят в момента с да поемат всички пациенти, които по време на извънредната епидемична обстановка са им се удължавали автоматично. Ами точно това обсъждахме, ще трябва да го обсъдим и с Министерство на труда и социалната политика, тъй като това пък е, нали, в техния ресор. Но от наша страна има воля това да се промени и съответно, пак повтарям, някои процеси да се осветлят там, където има недостатъци. Сега, от началото на тази година ние сме повишили два пъти сумите, които се заплащат, т.е. 100% има увеличение на дейността на ТЕЛК. Другото, което е, знаете, с анекса към националния рамков договор, много от тях са структури към лечебни заведения за болнична помощ, би трябвало да получат увеличение на доходите. Но ние сме това, което от наша страна зависи, за това, което Министерството заплаща, сме от началото на годината удвоили сумата, която за тези дейности се заплаща. Благодаря ви. Да. Извинете, искам само да предавате.